instantly make... Йога. Това звучи интересно. Дали пък да не опитам? Аз мисля, че това е много добра идея и много ще ти хареса. Според мен трябва да пробваш. Ти добре ли си? Я по-добре си стой тук, почивай си и си разглеждай тиктоците. Не това говори е тая така. йога. Според мен идеята наистина е много добра и тя ще се почувства. Мисля, че много идеята по-спокойна. въобще не е добра. По-добре не се записвай. Не дей. Реших го. Отивам. Аз казах ли ти, че наистина много ще ти хареса? Добре, добре. Май наистина идеята беше добра. Ами другия път да ме послушаш. А ти? Какво чакаш още? Сега е момента да се запишеш.